в нашата страна, за съжаление, се гледа от години навън за спасение. Това от една страна така много песимистично. Отчаиващо. Да, така не поражда позитивни чувства, но от друга страна има своето логично обяснение, защото ако се оставят нещата тук на самотек, много често се влиза в едни блата, в едни кълчища. Иначе въпросът, който се поставя за спиране на транша по ПВО е основателен, защото ние имаме много сериозен проблем с правосъдието, с вътрешния ред, с правовата държава, с върховенството на закона. В единия случай Коцев, който се оказа варненския кмет, едва ли най-големия корупционер в тази държава и моли с треперещ глас съда да го пусне да отиде по домашен арест да бъде заедно с семейството, защото всички били болни от COVID и трябва да се полагат някакви грижи. Очевидно, че едва ли ще тръгне да бяга, защото лицето му по всички телевизии, по всички медии и така нататък. От друга страна ще ви дам контраста с разследването срещу небезизвестния Пепи Еврото, който е патрона на министър-председателя в сянка Делян Пеевски, като започва кариерата на Пеевски като следовател. Пепи Еврото му е пряк началник. Също господин Пепи Еврото изведнъж се оказва, че основният свидетел, който е адвокат, се отказва от показанията си. Министър Калин Стоянов, който не е бил от ДПС, в момента е депутат от ново начало и той не можел да си спомни нищо. Така функционира правовата държава в кавички в България и затова се налага да си вадим за пореден път кирливите ризи пред Брюксел. Не е приятно ли Страсбург, няма значение, не е приятно, но имаме тези проблеми и вижда се, че зора никъде надежда не види. Процесът е политически, те говорят за това, че процесът е политически тези, които протестират. Разбира се, тези, които не са съгласни, казват това е уличен натиск, това е политически натиск. Доверието обаче в съдебната система не заради протести по един или друг повод е толкова ниско и доверието в прокуратурата. Така че наистина омагьосан кръга. Но се от някъде трябва да има някакво, да се разсече гордиевия възъл. Един от начините е да се тропа навън. Между другото, не е само в Европейския парламент. Германските медии, ако видите, за Пеевски какви публикации има, разбира се, привържениците тук на управляващите казват, това са поръчкови статии, то е много лесно. И като е толкова лесно, взема да си поръчам и аз една статия, да ме хвали мене. Или да критикува някой опонент. Разбира се, шегувам се, тъй като медиите в Германия не са като българските медии. Но сме виждали от определени медии тайми по времето в ерата на протестите 2020 статии. Това са лоши хора, които пишат лоши. Не, след това имаше една много важна статия за България, която е спасила Украйна в първите дни на войната. Да, точно така. Да, в Дивелт е тази статия за тайната помощ, как България тайно помогна на Украйна и Кирил Петков също тогава се включи и обясни това, което беше публична тайна, че България помагала изключително много за Украйна. Между другото, просто в една скоба, а нещо, което е между другото много важно, прави се това разграничение между тези, които подкрепят Украйна включително с оръжие, макар и индиректно, както беше в случай с правителството на Петков, и другите, които са против. Има обаче доказателства за това, всъщност, или даже би казал, публична тайна, включително по време на правителствата на Радев, служебните правителства, оръжията не са спряли за Украйна. Но това е само едната страна на медала. А другата страна на медала, която е още по-мрачна, че има доказателство, че през трети страни България изнася оръжие, включително и за Русия, за Руската федерация. Каза го, между другото, Тихомир Безлов. Но България така, че частните оръжейни хем и другите. Защото частните... И българската оръжейна индустрия затова печели и бунти, както се казва, и процъфтява. Търси пазари. Тя ги е намерила. Трябва да се забравя, че когато купуваме или внасяме газ от Турция, произхода, ние не знаем какъв, т.е. спокойно може да бъде руски. Същото нещо и с газа от Азербайджан, между другото. Що се отнася до диверсификацията, аз ще ви кажа, че съм много голям песимист. Точно правителството на Борисов и Пеевски да успее да реализира това, понеже вчера и висши украински политици се изразяват задоволство от това, че всъщност от 1 януари Желязков, министър-председателя Желязков, обещава, че се сложи край на транзита на руски газ през България и така нататък. Всъщност,
Правителството на Борисов е това, което реализира Турски поток 2. Практически плащайки в кавички, разбира се, за една тръба за сметка на българските данъкоплатци, от което данъкоплатците не печелят. Даже и държавата не печели, печелят разни, които търсят комисионни от това. И другия ключов фактор, господин Пеевски, санкционира по Магнитски за търговия с български документи за самоличност. Разбирайте какъв е проблема. Документи за самоличност продавани на руски граждани, някои от тях олигарси и други тем подобни. Така че като крепители на евроатлантизма нито един, нито другия виждам аз. А що се отнася и някаква диверсификация да гарантират, все си мисля, че ще направят така, че да бъде хем вълкасит, хем агнето цяло, разбира и хем руските интереси да не бъдат сериозно накърнени. Доцент Чолаков, споменахте Делян Пеевски и ДПС Ново начало. Тяхната активност и енергия са едни от най-коментираните теми напоследък. И вече виждаме намеса и в делата на Столичната община. Ангажираност и коментари. Да. Първо беше за топофикация и това, че Делян Пеевски сигнализира прокуратурата да разследва дружеството. А вчера видяхме и реакция от страна на партията и в частност на Делян Пеевски с призив Общинския съвет да възпре кмета Терзиев и да не се осъществят идеите им за повишаване таксите за паркиране, тъй като това бърка все по-дълбоко в джоба на хората. Една част от политическия спектър реагират с присмех на тези неща, но дали не можем да станем свидетели на пробиването на ДПС Ново начало и в София? Да, нима не е възможно. Бих казал, че много прибързано реагират с присмех. Пеевски, това е една от много големите промени в начина, по който се менажира ДПС, откакто има този лидер, много силно навлезе на терена на политически популизъм. Това е хард популизъм, нещо, което при Доган го нямаше. Доган беше много по-умерен като говорене, колеги, вижте и така нататък. Морфичния резонанс, опитваше се и с едните и с другите балансьор. Пеевски говори като хардкор популист. Той отдавна се е позиционирал на евроатлантическата ниша, нещо, което току-що коментирах. За евроатлантическите ценности в България това да му донесе повече електорат, не знам. Но с хардкор популизъм това може да му добави гласове. Така че мисля, че в това отношение негова политически инстинкт работи в правилната посока. И тук трябва да кажем и нещо, защото не може само да бъде негативно, трябва да бъде по възможност обективен анализа. Пеевски с тази изключителна енергия, вие споменахте енергия, която демонстрира, решава и реални проблеми. Когато, например, става дума за проблеми на малки населени места, съм го споменал. Това имаше и материали по националното радио включително, не могат да си осигуряват вода, не могат той се заема с тези въпроси, да си се гарантира на тези хора това, да се прокара до някакви села, които са в планината. Сега водната тема също с липсата на вода, безводието и така. С това се ангажира си тук в София. Така че това, което трябва да му се признае, че поне не стои на едно място и нищо да не прави. Водоснабдяването, хроничен системен проблем, който сега този кабинет се заема да решава. Само за най-спешните смени на тръби ще са нужни почти 4 милиарда лева, каза вчера Атанас Зафиров. Но именно тук виждаме ли и проблема с дефицита на добре функциониращи институции у нас? Може ли този кабинет да започне обратния процес по възстановяване на тези водоснабдителни мрежи? Може. Аз не знам защо тук не се търси експертизата на колегата Харизанов, Георги Харизанов, бивш шеф на напоителни системи, да помогне за решаването на водната криза, да го включи човека. Да. А иначе по другата тема, само да добавя едно изречение, абсолютно съм съгласен. Значи, може да се разглежда като популизъм, може да се разглежда като народен спасител Пеевски, може да се направи един паралел с Ал Капоне, известен като много сериозен престъпен бос и така нататък, но знаете ли също, че той е бил много популярен сред американците, защото, например, такива кухни за бедни организира. Да отиват хората да се нахранят, т.е. грижа си също и за хората. Така че и ловец съм и рибар съм, както се казва. Това в мафията го има. Те някои от тях